Здравейте, ladies and gentlemen, аз съм Ивек и в днескашното видео съм решил да ви споделя 5 съвета, които промениха както моя живот, така и ще променят и вашия живот. И да започваме с първия съвет, който е, че вие трябва да почнете да рискувате. Примерно започвате даден проект. И вие не сте напълно сигурни в себе си, дали ще ви хареса крайния резултат, дали изобщо може да се справите с този проект, тази задача или каквото и да е било то. Но е по-добре да поемете риска, отколкото да се откажете. Защото ако се откажете, вие в крайен вариант няма да постигнете нищо, а ако сте рискували дори да постигнете минимално нещо, пак минималното нещо е много по-добре, отколкото нищо. Лично аз даже след известно време, което ще е много скоро, ще поема един по-сериозен риск с една сума, която няма значение, просто ще поема риска. Не знам изобщо дали ще ми се получи това, дали... Нямам си никаква идея какво ще стане, просто ще поема риска и каквото стане аз. Ако се получи това нещо, ще съм много доволен, но ако не се получи, няма да се разочаровам, защото това е риска, това е 50 на 50. Или печелиш, или го губиш, няма значение. Също така, преди известен период от време, аз се чудих дали да започна фитнес. Или като цяло, каквито и да е тренировки. И започнах с фитнеса и си викам това сега, дали ще стане, дали няма да стане, ще си подобра ли физиката или няма ли да я подобра. И резултата не е кой знае какво, в смисъл има нещо, но аз започнах, не съм се отказал, гледам да си хода 3-4 пъти в седмицата на тренировки, тренирам си и това и друго и поех риска. Не съм на 100% доволен от резултата, но ако не бях започнал фитнеса, сега щях да съм леш. Така че това е вашия знак, вие да поемете риск. Защото ако не го поемете, си останете тук. Ако го поемете, дори да не е на 100% успешно, вие може да сте тук. И така, ladies and gentlemen, да продължаваме към втория съвет, който е да започнете да полагате повече грижа за вашето тяло и за вашия организъм. Много са важни тези двете неща за вашето тяло и организъм, защото да започнем с външния вид. Ако вие на външен вид сте с необръснати косми от ушите, от носа, имате трета вежда и да кажем не сте се и къпали от бая време и излезете на среща с момиче. Какво си помисли тя за вас? Какъв сте мизелник, че сте някакъв въшло, нехигиеничен и още какви ли не неща. Физическото ви състояние, това дали сте здрав, също е много добре. Заговорим за форма на тялото. Защото ако вие сте дебел и момичето излезе с вас, да, има шанс да ви хареса, но само ако джоба ви е дебел. Ако не ви е дебел джоба, ако сте дебел, няма да ви хареса, затова е по-добре вие да се стегнете и да влезете във форма. И така, шансът да ви вържи момичето е много по-голям. Ако джоба ви е дебел, пак ви казвам, шансът е почти 100% неизбежен. И ако искате повече информация за това как да полагате по-голяма грижа за вашето тяло и организъм, сега е момента да се присъедините към Ivek Society и да си закупите абонамента, който е само 25 лева на месец. И така, да започваме с третия съвет, който е да спрете да отлагате. Защото, да кажем сега, ако вие сте обещали да отидете при вашата приятелка и да я заведете на някакъв ресторант и вие не си спазите на обещанието и го отложите за утре, за по-други ден и продължавате да отлагате, това на нея няма да й хареса. Или, да кажем, вие сте обещали на брат си, че ще му купите даден подарък и вие му кажете, сега нямам пари, ще го купа другата седмица, на детето ще му стане тъп. Не е хубаво да отлагате. Вие трябва да си спазвате думата. Като кажете нещо, че ще направите утре, го правите утре. Като кажете нещо, че ще го направите днес, го правите днес. Няма такова. Отказвам се, ще го правя утре, други ден. И накрая няма и да го направите.
трябва да сте си мъже. Държите се на думата и това е. И преминаваме към четвъртия съвет, който е да изчистите вашата среда, вашата компания, обкръжение от токсични и излишни хора. Защото това е много важно. Да нямате предатели до вас, да имате хора, които ще ви забият нож в гърба, които ще ви излъжат за нещо или каквото и да е било то. Много по-добре е да имате 2-3 приятеля, дори да са по-малко. И така стигнахме до последния съвет номер 5, който е да вярвате в себе си. Под това да вярвате в себе си, малко ще се върнем на темата с риска. Да вярвате в себе си е много важно нещо, защото вие ако не вярвате в себе си, освен майка ти и баща ти, няма кой друг да вярва в теб. И това ти да вярваш в себе си е доста голяма сила, защото не вярваш ли ти, шанса да ти се получи това нещо, което искаш да направиш е доста по-малък, отколкото е всъщност. Като вярваш в себе си, нещата стават по-спокойни, по-лесни един вид за тебе, по-уверен си в нещата. И пак казвам, шанса да се получи е много по-голям, защото ти като вярваш в себе си, правиш нещата един вид с по-голямо самочувствие и по-голямо удоволствие ти достава това, защото ти си сигурен в себе.